Сравняване на честотни разпределения при независими извадки с Хи-квадрат критерия на Пирсън с помощта на Excel-овия калкулатор, приложен към учебните помагала. Задача: да се установи статистически значима ли е разликата между продължителността на търговските взаимоотношения, променливата Х1, на фирми от областта на производството на вестници и списания. Excel-овият калкулатор има титулна страница, от която има достъп до заложените на отделните страници изчислителни процедури. Изчисляването на Хи-квадрат критерия на Пирсън е продължение на двумерното разпределение на честотите на категорийни променливи величини, така че активираме съответния линк. Страницата за двумерно разпределение на честотите съдържа три основни таблици. В таблица 1 трябва да бъдат въведени стойности на двете изучавани категорийни променливи. В таблица 2 трябва да се зададат етикетите, които съответстват на използваните при въвеждане на данните кодове. За удобство предварително са поставени етикетите на двете изучавани в задачата променливи величини. След въвеждане на стойности в таблица 3 ще се получи двумерното разпределение на честотите. Данните се намират на страница HBAT 200. Става дума за променливите X1 и X2, Customer Type и Industry Type. Копираме стойностите. Връщаме се с помощта на заложения на страницата с данни линк към изчислителната страничка и поставяме съответните стойности. В таблица 3 се появява едномерното разпределение на честотите. Както се вижда, 100 са изследваните фирми от областта на производството на списания и 100 са фирмите от областта на производството на вестници. Тяхното разпределение по продължителност на търговските взаимоотношения, както следва: по-малко от една година са 36 потребители от областта на списанията и 32 фирми потребители от областта на производството на вестници. Еднакъв брой фирми от двете индустриални области са с продължителност на търговските взаимоотношения от 1 до 5 години. Традиционни потребители са 32 фирми от областта на производството на списания и 36 фирми от областта на производството на вестници. Както се вижда, има голямо емпирично сходство в честотните разпределения. Нулевата хипотеза твърди, че няма разлика между продължителността на търговските взаимоотношения на фирми, които са от областта на производството на списания и от областта на производството на вестници. Алтернативната хипотеза твърди, че разликата е статистически значима. Проверяваме тази хипотеза с Хи-квадрат критерия на Пирсън, независимо, че променливата Customer Type е ординална и тази нулева хипотеза би могла да се провери и с друг критерий за проверка на хипотези. Под двумерното разпределение на честотите е публикувана информация за емпиричната стойност на Хи-квадрат критерия, критичната стойност на Хи-квадрат критерия и съответстващо му равнище на значимост. Емпиричната стойност на Хи-квадрат критерия на Пирсън е 3,471, а критичната стойност при равнище на значимост 0,05 и степени на свобода 2. Припомням, че степените на свобода се получават като броя на редовете се намали с единица и се умножи по броя на колоните намален с единица. Критичната стойност на Хи-квадрат критерия на Пирсън е 5,99. Емпиричната е по-малка от критичната, което означава, че разликата в честотното разпределение е несъществена. Същата информация получаваме и от равнището на значимост, което съответства на емпиричната стойност на критерия. То е 0,176, по-голямо е от 0,05, което означава, че разликата е недостоверна. Относителните честоти са сравнени на две графики. На фигура 1 са сравнени процентните разпределения по редове, т.е. как в рамките на всяка една от категориите по променливата X1 продължителност на търговските взаимоотношения са разпределени фирмите от областта на производството на вестници и на списания, а фигура 2 обратно нагледява процентните разпределения по колони. Каква е продължителността на търговските взаимоотношения на фирмите от областта на производството на списания, съответно 32, 32 и 36%, и от областта на производството на вестници, съответно 36, 32 и 32%.